Здравейте хора, добре дошли на ново видео. Днес играем One Block, но за Марти не можахме да го свържем в сървъра, така че той ще играе нормален свят. Марти, съжалявам. Но по този път хора, познайте, имаме Марти. Марти, кажи здрасти всички. Здрасти. Марти! Ония ден, когато не можах да играеш, защото ми беше паднала батерията, не можеше да се чуваме на телефона и се чуете защо ми е паднала батерията и защо чуете се как ми е паднала батерията и защо не съм я зарадила. Телефон е просто ужасно падаща батерия има. Има ужасно падаща батерия. И не можа да снима за дълго време. Така че аз продължавам. И така хора, нека да започваме да правим One Block с мой нов скин и мой нов аккаунт в T-Launcher. Сега почваме. What the fuck was it? Ти знаеш ли изобщо кое? Да. Ние сме изкопали са. Защо? Защото че... Почваме с най-гъркото нещо. Именно. Не знаеш на колко гаден спална е спалнал за водата. Аз откъде да знам на кой спалн съм, защото аз съм напал в нищо. Вие мога хората ми видите сега видеото, но не мога видите на Марти видеото, защото аз още нямам достъп до снимане на двамата ми видеото. Да, това е ужасно. Почваме с Брадва и Кира. Виж ли интернет? Да. Готово. Имаме вече да видим. Това е за камъни. Добре. Това път съм с диски ме спална на друго. Има свиня! Имаме свиня вече в съва. Неко вече ще падне. Ти отиваш... Трябва да... Дай да се надяваме, че оселея на Харди. Аз имам ябълки, човек, само едно яйце. Аз трябва да отида на трети фейс, да мога да открия къбълстон, бате. Аз съм на първи. Да, вече платформата. Заправя всичко. Хайде, нагоре и излизам от тази. Трябва малко... Аре, гледай ме. Така, аз ще сложа един чест тук, за да му убия животните и да отида там. Прасенцето той нищо направи, то не се движи първо, защото няма никакви мобове, освен него и то е щупено това и да. Трябва да го сложа тук, чака. Къде? Не. Правя две печки, за да... Дай, внимавай! Пак има вече Ведно ще имаш умния, Филип Watch. The man falling first time. Аз обеден казвам, има 9 месеца, където се хода. Да, как да се изпълня модове, защото няма... Няма вече, че нали казахме това по-рано. Но вече знаете. Абе аз слушайте това тук, не искам никога да. О, мога помислих, че съм умел. Да, ни чух първия страшен звук. Бата мен мълния тук, що бата се спали. Нека мълния имаше до мене, човек. Вие това го видяхте хора, вие отидете бата видите и пък. Ама ако съм страшни звуци да викат, това Ей, се не чуе. Yes, fuck, да не убият тия
О, Дани, Да. втори фейс. Yes, втори фейс. Мен е супер реално от PlayStation, който играя. Марти страхме. О, The Plains. Не, аз съм вече първи. Тя съм И мен не трябва да играя на карта. Марти, трябва да има да си на трети фейс. Аз съм на втори фейс имах преди. Аз съм на първи. Втори. Знаеш какво? Аз тръгвам на експедиция. С лодка, да. С лодка. Хора, вие не ми кажете, вие знаете кой е този ютубър. Вие чухте ли този звук, хора, мате? Вие чухте ли този звук? Сега ми кажи, че има нещо под нас. Сигурно съм, че има. Не, няма нищо под нас. Само ако си на един блок, няма как да те Бате, аз чух убие. някакви звуци. Аз за малко да се прибия, тук водата даже не се вижда, че съществува. Искам още дърт. За дъртил. Дай. Аз слагам лодката. Марти се завърна в днешния епизод. Да. Марти завърна. Нямам никаква храна и буквално съм на 3 сърца и ще умра. Бате, аз още имам 10 сърца и не съм гладен изобщо. Ама иначе звуците са страшни. Марти, ние когато сме заедно не е страх, ама когато сме отделно не е страх. Ама аз като съм с теб вече не ме е страх от тези звуци. Само ги чувам ядет. Какво си е? Не, въобще не ме е страх, само Аз че... изобщо не съм се сещал за това идея да знам честно. Не, факото ще ми трябва. Аз съм на хард и също ще ми е трудно. А на Дани ще е на нормално. Знаеш, че аз съм направил една настойка, която може да запалиш инвентара. На хората пак не им казах. Извинявам се, хора, само забавям. Добре, Дани ще се направя да не ми изчезва инвентари, защото... Нямаш как да без няма как така да се. Искам да песня. Да. Имах предвид... Не съм на хардкор. Имах предвид, че съм на трудно. Аз съм на трудно. Имах предвид, че съм на трудно, защото... ангелите, човек. Пърсето ми плаши пите ангели. Само да ти кажа, че аз тук нямам хардкор, защото мен на лаптопа ми пише, че има такова екстреме. Аз съм на хард и ме спално някъде другаде и ми е трудно. Демек, аз съм на трудно. За сега няма... Защото не мога. За сега няма никакви ентитита, които ги видяхме. Един има където отива поддолу, под земята и само ме гледа като някакъв идиот. Ама за ламбот е безполезен. Ой, гати по някакъв начин. Чил на третия. Чил на... Уга. Защо това изглежда като някакъв съден пръст? Марти, аз чу първите две звуци. Има някъде ентитет. Признавам, че като сме цитиран към най-добре. Аз казах на хората, защо изгледа това като съден пръст и бате чух звуците. Марти! Е, също е. Марти! Айде бе, имаме 13 дърт, мога да правим каквото си искаме. С това дърче. Ей, дърт леко плаж, бе. Да се спарим къде да ми. Да, бе, докато отиваме на трети фейс и там, където е снежния баян, ние сме напълно куп. Ако беше Майнкрафт във водата, щеше да бъде по-лесно. Какво каза? Марти, кажи, че биопчета е грозно. О, мага, Алекс, ти псува във видеото, бе, човек. Да, бате. Канал е Family Friendly. Да, не са псувани. Да, бе, бате.
Чувам нещо, аз знам това ти нещо говори. The only thing аз обидих от това инстинкт. Мати, айде, почваме с нашите. Така, няма никой под нас. И добре, супер. Щупи ми се това. Аз намерих въглища. И имаме 3 пръст. Хора, особено когато имаме 64 пръст. Мати, почват се страшните звуци. Почват се. Добре. Почват се. Ще умеем скоро. Напомня ви да се абонирате за канала. Защо на карта няма никой? Май гад, защо видях едно ти да падне? Един страшен човек да падне от бате. Един страшен човек току-що па и падна от... Добре, Дани, аз съм Мати, рахиви. при мен нощ имам крава вече. Аз ще припитам. И при мен е нощ. И при мен е нощ. Вие животите, като се това отиват по времето. Логика, да? Бате, едно нещо грозно е си, бате. Дани, Едно аз нещо, съм което ти беше, бате, то се спълна отдолу, бате. Това е ти е толкова спълна отдолу. Буквално. Дай ми 32 пръст. Кой искате 32 или 30? Ще теже. Овца, най-накрая! Кажи, какво искаш? Марти, няма. момиче, имаме сива овца. Нема бела овца, има сива овца. Имаме ли нещо като това? Умрях 3 пъти. Ти сте зути, бе, човек, ти сте зути. О, мага. Некой има некъде отдел. Не, няма никой. А чувам само някакви зути страшни. Моби ми. Страшно, това е какво ви пиша в коментарите. Как да напишам? Стига, бе, мен знаете ки е страшно. Аз съм си вече голям. Защо трябва да ми е сива овца? Такъв ми е късмета. Такъв ми е късмета да е сива овца. Трябва ми бела овца. Баща, това е страшно. Ама ще ни трябва нещо, за да може да... За да може да... Не е по... Бате, една молния току-що, бате, щеш да му убия моите животни. Гаси молниите! Извинете да отблокче, заповядайте. Хора, това изобщо не е зле. Изобщо не е зле. Това му се казва Family Friendly. Мати! О, мага, една крава, ще ми дойде пред лицето. Мати, ще трябва своя шумата. Не, сега Аз умрях 5 пъти. Вие моят ви аз няма никакъв кит. Ако мен ще получи кит, тъй, ама аз съм умрял. Еми, хората включваме видеото. Еми, ще видим в този епизод. Чао на хора. Матите, чао. Чао. Чао хора.